Здравейте! Казвам се Сърница Баслякова и съм участник в София Диша, където предоставям, излагам на показ моите народни носи, които отдавам под наем. Използвах шатрите, които предлага Мастър Тен, да покажа всичко, което имам. В случай ми свършиха идеална работа, защото има къде да закача всичко. Също така видях, че връзка с електричество, което лично за мен беше полезно, защото трябваше да пусна народна музика, която да се чува. И изобщо накратко съм доволна от всичко.